I made it to Forbes. Какво става, хора? Аз съм Джани Стюлов и добре дошли в моя влог. В днешния влог, както виждате, ще изкараме педалетката. Тошко. Казва се Тошко, за тези хора, които не знаят. И честно казвам, не съм карал Тошко от 2 месеца. Не съм карал Тошко от 2 месеца, защото първо ми се скъса жилото на задната спирачка. И второ, нямах бензин. По-скоро имах бензин, но нямах двутактово масло, за да мога да го карам. Онзи ден го изкарах за малко, за да видя всичко дали е наред, почистих свеща, направих абсолютно всичко. Обаче реших да не го паля, защото и без това нямах двутактово масло. И тази сутрин си купих и реших за първи път от 2 месеца да го запаля пред вас. Това ще бъде cold start, както се нарича. И след това ще покараме малко и ще трябва да отидем до МТЛ да си платя телефона. Hello! They pay me to step in the club. Yeah. I blow it on strippers and drugs. Forever finessing the plug. Ето го и Тошко, дами и господа. Това е легенда, да? Как си, брато? Всичко наред ли? Значи, хора, искам да кажа само едно. Тошко ми е първият мотор. Педалетка е. Не му трябва книжка, не му трябва такива глупости. И първият мотор никога не се продава. Занапред, дори да си взема и 600 кубика, дето се вика, или 1000. Тошко не си го продавам. Той си ми е първият мотор, преди не изглеждаше така като крос, след малко ще го видите как изглежда навън, по-хубаво ще го видите. Преди наистина беше много зле, но аз го направих да изглежда така като крос. Добре, имам избор на две каски, коя да сложа? Тази, Йордан или Стилянка. Йордан или Стилянка, кое да избере? Ай, ще сложим тази, защото Тошко си повече си ходи с нея, отгоре има камерка. Така че ще сме с тази. Това е моментът, хора, да видим Тошко дали ще запали след цели 2 месеца. Добре, хора, както казах, Тошко запали от втория път след двумесечно престояване. Върви както трябва, всичко е наред и сега е време да го отпразнуваме с малко трап. Party tonight at Borgors. Don't talk to me like I'm average, bitch, we're lords. Look, mama, I made it to Forbes. Look, mama, I made it to Forbes. Тошко, ти успя да запали след цели 2 месеца. Браво, браво, Тошко. Дръж, Тошко, дръж. Искам да държиш, дръж. Казах ти да държиш. Вярно е, Тошко не върви като бела, но първият мотор си е първия. Както казах, за напред, дори да си взема друг мотор, Тошко няма да се усмея. И общо за това е за днес, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Очаквайте още клипове и други интересни работи. Аз съм Джани Стюлов. Един друг път. Чао, чао.